В неделя с Радка Петкова. А сега ви предлагам да се пренесем на книжни криле в Полша, където също има български творци. Ненко Генов живее там от 2011 година и списва блогът Книжни криле. Себе си представя с голяма доза самоирония, подобаваща на детски писател, без да се възприема като такъв. Представя себе си така. На времето Ненко Генов е бил ученик. После, вместо да се оттърве, е продължил да учи, освен английска филология и кинорежисура. Работил е няколко години в телевизията, но тъй като все още не са му поверили епизод на Междузвездни войни, в момента кротко се приструва на учител по английски. Живее в Полша с семейството си, където е и сценарист на няколко детски театрални постановки. С Богом дневнико е първата му книга. Оцелява по единствения възможен начин с чувство за хумор. Ненко Генов пише в трето лице за себе си, понеже не е известен и няма кой да напише биографията му на задната корица. Има публикации в няколко печатни и електронни издания, статии, разкази, сценарии на страниците на списания като Фентази Фактор, Екран и Кино. Разказът му Разходка може да бъде открит в сборника Репликация, съдържащ най-добрите фантастични разкази от международния конкурс Златен Кан 2010. В България е реализирал няколко късометражни филма като сценарист и режисьор, а близо 5 години е работил в телевизията. От 2016 публикува свои ревюта на книги в социалните мрежи и е част от екипа на блога Книжни криле. В това интервю Ненко Генев, който набеждава себе си за неизвестен, показва по-сериозната част от себе си. Как започва всичко с Книжни криле? Модерно ли е да си писател в Полша? Защо Нобеловите награди за литература са по-скоро опоручени и въпрос на коректност? Как се справя едно издание с некомерциална цел зад граница и за цената на това да пишеш само за книги, които харесваш? Моля, дами и господа, нека да чуем интервюто с Ненко Генев. Разговарям с Ненко Генов, един от инициаторите на сайта Книжни криле. Сайтът Книжни криле е представен простичко в интернет, като цитирам: "Ние сме шепа хлапета, закърмени с мастило и повивани в хартия. Това е най-важното, което трябва да знаете за нас. Обичаме да пишем повече за книги, отколкото за себе си, тъй че поне за сега молим да се задоволите с това кратичко представяне. Все пак обаче, кой стои зад Книжни криле?" Зад Книжни криле общо взето стоим аз и група съмишленици, предимно от Пловдив и региона. В началото сайта започна като хоби, като така приятелска инициатива, просто начин, по който да се свържем и заедно да обсъждаме книги, да си препоръчваме заглавия едни на други. И решихме, че е добре да споделяме впечатленията си по някакъв начин. Всъщност аз започнах да пиша книжни ревюта за първи път около моето друго хоби Междузвездни войни, понеже съм голям фен на Междузвездни войни. Около 2015 година, когато излизаше "Силата се пробужда", издателство Егмонт започна такава масирана кампания с издания от вселената на Джордж Лукас и тогава се обърнаха към сайта, който той вече не съществува. Тогава съществуваше сайт Български фен клуб на Междузвездни войни и аз бях част от екипа на сайта. И те се обърнаха към нас, казаха: "Ще издаваме книги", и не знам точно какво очакваха, може би да им правим някаква реклама или нещо такова. Аз вече част от тези книги ги бях чел на английски, беше ми много любопитно как ще звучи българския превод и как ще са представени заглавията на български, в каква поредност ще излизат, и се обърнах към издателството директно, казах им: "Няма проблеми, нали, с радост ще споделим новините, това си е новина. В България рядко се издава нещо от Междузвездни войни, въпреки че на Запад едва ли не ежемесечно има някакъв нов роман." И по този начин аз започнах да ревюирам книгите на Междузвездни войни, които излизаха в България. След това реших, че просто защо да се ограничаваме само с Междузвездни войни, обичаме и толкова много други неща. И така трябваше ни просто нова платформа и се появи Книжни криле. А с какви професии са хората, които поддържат сайта и пишат така ревюта книжни за него? Аз съм преподавател по английски език, освен другите ми хобита и занимания, понеже занимавам се също така с писане, малко рисувам и имам няколко книжки издадени, превеждам също така, но предимно си изкарвам хляба като учител по английски. Имахме сред екипа учащи, студенти, също учители. Общо взето бяха хора от моето обкръжение, приятели от университетските години и така нататък.
Защо книжни криле? Звучеше ни хубаво. Имаше няколко Вълшебно. предложения. Книжни криле звучеше така приятно. И решихме да остане така. Може би като... Няма някакъв особен замисъл за името. Просто звучеше добре и подходящо е. Книгата така като се разгърне, напомня на птица. Освен това те отнася някъде далеч. Така че на книжни криле можем да отлетим къде ли не. Как изглежда от Полша българския книжен пазар? Успявате ли как да следите оттам всичко, което излиза при нас? Не всичко, но така доста ревюта видях, че имате. За приятелите ми в България е много по-лесно, тъй като те могат да отидат до книжарницата, да разгледат физическо копие на книгата, да решат дали им е по вкуса, дали не им е по вкуса. Като цяло никой няма интерес да пише негативни ревюта и да си губи времето с книги, които не харесва. Въпреки, че за някои хора е модерно, може би такова тролене или хейтене в интернет. Ужас, една звезда, буклук. Но защо трябва да прави нещо такова? Ние предпочитаме да четем това, което ни харесва и това, което ни е приятно. Така че който е в България, му е много по-лесно да отиде, да разгледа, да провери на място дали ще си падне подадено заглавие или не. Колкото до мен, аз следя предимно издателските сайтове, фейсбук страниците на издателствата и онлайн книжарниците и по този начин се информирам за всичко, което излиза. Обаче все ми се струва, че писането на ревюта малко като че ли стана мода, така малко не се ли изопачава стойността на романите и не се ли комерциализират класациите? И защото поне в България това, което наблюдаваме, че едва ли не всяка втора книга е прекрасна и чудесна. Казвам го така, малко преувеличено. Да, така наистина. Всяка втора книга е прекрасна и чудесна и вероятно наистина е така за някого. Така Ако погледнем какво се случва в България, горе-долу същото се случва и по света, но в много по-голям мащаб. Значи всяка една книга се рекламира, стига издателството да може да си го позволи и всяка една книга получава някакви 5 звездички, невероятни отзиви, е бестселър на Ню Йорк Таймс или на нещо подобно, или първо място в Goodreads, в Амазон и в някакви други такива класации. Доколко това отразява реалните качества на книгата, доколко нейната стойност може да се окачести с звездички, с рейтинг, с десетобална система или по някакъв друг начин, това е строго субективно и това е част от рекламната кампания на книгите, повече отколкото от реалната оценка за тяхната стойност. Всеки читател просто трябва да прочете книгата и да реши за себе си. Нещо, което за един е безсмъртна класика, за друг може да е нечетим буклук. И обратното. Така че в ревютата може би има някаква мода. Да, сме, книжни криле далеч не е единствената онлайн платформа, която се занимава с отразяване на книги. Особено в англоязичните сайтове, англоязичните YouTube канали. Там има хора, които правят ревюта с милиони отваряния, милиони гледания на клиповете и така нататък. И това за мен показва преди всичко, че четенето е модерно. Дали има нещо лошо в това? Аз не мисля, че има нещо лошо в това. Естествено, това показва, че литературата, която се чете така от широката публика, до голяма степен е комерциална литература, но също и с музиката. Има комерциална музика, също и с киното, филми за пуканки, има и фестивално кино. Има и underground автори, които се самоиздават, саморазпространяват и за някаква там нишова аудитория. Така че и книгите, като всичко останало, са и изкуство, и развлекателна индустрия и не може просто да сложим общ знаменател на всичко, дали е добре, дали е зле. Според мен това е хубаво явление, защото по този начин човек може да си изкарва хляба с писане. Ако не се продават достатъчно книги, авторите ще гладуват и ще са принудени да се занимават с нещо друго. Ще бъдат принудени, примерно, да пишат вместо една книга на година, една книга ще трябва да я пишат в продължение на 5 години, между другото, докато се занимават с някаква друга дейност. Българските автори това го изпитват на гърба си, защото в България не знам дали е възможно някой изобщо да се издържа. Те са многозадачни, да. Одеве, като казахте за комерциалните книги, има и такъв микс свещен, в който комерциалната книга може и да е много хубава, както и филмите. Което, говорим за това, че комерциалното не винаги е нещо лошо и не винаги е нещо принизено. Модерно ли е да си писател в Полша? Вие живеете там? Предполагам.
Предполагам, аз не съм писател в Полша. Аз в Полша работя като учител. Тук много хора дори не знаят, че съм писател. Някой път учениците ми се изненадват, като спомена, нали, понеже моите книги не са издавани на полски език. Въпреки че в Полша съм писал сценарии за театрални постановки, детски, които са си играли на сцена, така че може би някои хора тук с това ме свързват. Но предполагам, че навсякъде е модерно да си писател и не само писател. В днешно време технологията позволява просто на човек да стигне до публиката непосредствено. Преди сме имали нужда от, примерно, телевизионна станция или печатница или нещо подобно. Сега с помощта на интернет е просто понякога въпрос на лични умения и на упоритост и на посвещаване на време, за да пробие човек и да достигне до някаква аудитория. Но това е нож с две острията, тъй като просто всеки си мисли, че що може да напише нещо и да го публикува, това нещо си струва да съществува. И така се получава едно, може би, замърсяване просто на виртуалното пространство с всякакви текстове, видеа и така нататък, като цяло съдържание. А дали това съдържание е съдържателно и си струва да му се отдели време, вече е съвсем друг въпрос. Така че определено модерно е да си автор, модерно е да си създател на някакво съдържание, дали ще си ютубър, дали ще пишеш блог, дали ще си автор на книги, но просто самия факт, че можеш да пишеш и можеш да го публикуваш, не значи, че някой има нужда от него и че си дал нещо смислено и съществено на света. Ами да, и в България се наблюдава това, че всеки, който има познат издател, например, или пък издателство, което вече му е издавало книгите, започва да пише и така почва да се възприема и за писател. А дали хората го харесват е съвсем друг въпрос. Исках да ви питам, как гледате на Нобеловата награда за литература? Говори се и за политизация, и за много други неща. Говори се и за това, че, например, Мураками, който според мен е доста добър писател, така и не успя да я получи. Имат ли стойност тези награди? Трябва да си призная честно, че аз дори не следя изкъсо Нобеловите награди за литература и ще ви кажа защо. Значи, от една страна наистина там е намесена доста политика. Обикновено литературната стойност на дадените произведения или творчеството на дадения автор е тясно свързано с някакви социални или политически проблеми, засяга права на някакви малцинства или на някакви групи хора и така нататък. И се получава нещо както при Оскарите, нали? Казват, ето този филм е бил номиниран, само защото в главната роля е имало такъв актьор от такъв етнос, с такъв цвят на кожата, или пък се повдига въпрос за такава ориентация или нещо подобно. Намесена е доста политика. Освен това, нещо друго, което се случва е, че аз съм човек, който обича предимно така наречената детска литература. Въпреки, че това, че тя е категоризирана като детска, не означава изобщо, че е само и единствено за деца. Аз харесвам детската литература, харесвам също и киното за деца. Точно те са масово подценявани от възрастното жури, което присъжда тези награди. Много рядко, примерно, анимационен филм е номиниран за най-добър филм, в категорията най-добър филм. Все едно анимацията не може да доближи игралното кино. А може да го доближи и го надминава в много отношения, според мен. Същото се получава и с детската литература. Имаме, нали, малката Нобелова награда, Астрид Линдгрен и така нататък. Така че има такива награди, които са само за детска литература, но кога сте чули детски автор да е номиниран за Нобелова награда? Не сме. Мисля, че не. Как успявате да си поддържате блога? Той е с некомерциална цел. Постоянно дарявате книги. Да. Как успявате? Блога наистина е с некомерциална цел и мисля, че това е ключа този блог да продължава да съществува и да функционира по този начин, понеже превърнали се едно нещо в бизнес, в източник на средства, тогава и отношението към него се променя. Хората виждат реклами вероятно на блога, тъй като ние използваме безплатен шаблон на платформата WordPress и понеже ние го използваме безплатно, WordPress, за да печелят, те си слагат там свои банери и свои реклами. Сайта по никакъв начин не печели комерциално някакви пари, приходи, хонорари и така нататък. Дори някой път пише до нас писма. Колко струва да напишете статия за тази или онази книга? Аз или там колегите, които отговарят, казваме, ние не пишем поръчкови ревюта, ние не сме хора на хонорар. Изпратете ни информация за книгата или пък отказ. Ще решим дали ни се чете нещо подобно и дали желаем да го отразим. И действаме на този принцип. Успяваме да отразяваме толкова много книги, защото много издатели, автори, илюстратори
автори ни оказват голямо съдействие, като просто ни изпращат безвъзмезно по копия от книга за ревю. Когато излезе някоя нова книга, могат да ни го изпратят и по този начин да не трябва да купуваме от джоба си абсолютно всяко едно заглавие, което представяме на блога. Като ние сме казали, условието е, че дори не е задължително книгата да е в някакъв такъв идеален търговски вид. Често има бракувани бройки, лошо отрязани или корица някъде там пригъната, някакви дефекти от печатницата или нещо подобно. Винаги можете да изпратите такава бройка, важното е да се чете и след като я прочетем, може да си я предадем така от човек на човек да мине през няколко члена на екипа на сайта, след което доста от книгите ги даряваме. Аз понеже съм в Полша и тук нямам българска библиотека под ръка, например намирам в Фейсбук групи за полски българи или пък българи от които с по една или друга причина живеят в Полша, тези хора могат да си поръчат книги от България с доставка зад граница, но не го правят може би всички, не всеки може да си го позволи, не всеки има наблюдение, какво излиза и какво може да вземе за детето си, така че аз просто намирам хора по групите, които са млади родители, примерно имат малки дечица и нямат редовен достъп до книги на български и ги изпращам. Те някой път ме питат да ви изпратим някакви пари и колко струва. Аз им казвам, че няма нужда да изпращат пари. Просто ако могат да си позволят, могат да изпратят сума за някаква благотворителна цел, която подкрепят. Примерно за залесяване. Казвам, книгите се правят от хартия. За хартията сечем дървета. Дарете някаква скромна сума, която ви е на сърце и по джоба, на някой сайт, примерно, който се занимава с благотворителност, с залесяване или пък за деца в нужда, за застрашени животински видове. И по този начин и аз съм доволен, и хората са доволни, и нещо добро се случва междувременно. Разкажете за тези ваши пиеси за деца. Кои са героите? За какво се разказва в тях? Пиесите... Първата пиеса се казва "Принцесата на пиратите". Написах я, ако не се лъжа, дано не бъркам, но мисля, че беше 2016 година. И после беше поставена на сцена като част от една голяма благотворителна акция, която се провежда ежегодно тук в Полша. Велика оркестра Швентечни и помоци. Всяка година събират около Коледа милиони злоти за благотворителни цели, като парите идват предимно от различни културни прояви, концерти и така нататък, така че и тази пиеса беше част от тази кампания. Следващата пиеса също беше така приказна. Общо взето те са пиеси за деца, които са по мой сценарий. И понеже на мен писмения полски понякога ми куца, предпочитам да ги напиша на английски и с помощ да ги преведем на полски, за да съм сигурен, че ще изглеждат и ще звучат добре. И може би някой ден ще се появят тези истории под друга форма. "Принцесата на пиратите", например, много ми се иска да се получи като книжка на български. Той текста като пиеса на сцена е много приятен и имаше голям успех пиесата, но не всичко, което е на сцена, седи добре на хартия. На сцената все пак то е някакво зрелище, има танци, музика, гонки, битки и така нататък, докато това нещо, когато се пренася на хартия, има нужда от адаптация и редакция. Но все пак се надявам, че един ден "Принцесата на пиратите" ще се появи и като книжка. Добре, последен въпрос. Какво да пожелаем на хората, които обичат книгата по време на пандемията? Какво да пожелаем на хората, които обичат книгата по време на пандемията? Да могат да четат книги с съзнанието, че книгите дават сила и път за бягство едновременно. Можем да избягаме в книгата, да се изгубим в книгата, но да не оставяме в този измислен свят, от книгите да почерпим сила, за да се върнем към реалността и да се борим с нея. Това беше Ненко Генов, създател и вдъхновител на сайта Книжни криле за радио Кърджали от Полша.